Часовникът звъни, безжалостно ни буди. Започваме с домашни уроци трудни, а после с тежки раници на рамо, пълни с учебници, тетрадки и мечти. Към училището тръгваме отново. Грешим понякога, но пак вървим. Заедно учим се да победим. Когато паднем, ставаме отново, защото вярваме в нашето слово. Училищният звънец ни вика, петия влиза в широка усмивка. Класна ни! Здравейте, госпожо! Здравейте, ученици! Ето и класа ни задружен и див. Петия, това е нашият клас. Чуй как звучи нашият глас. Галина, Крис, Катрин, Асен, Никол, Диана, Митко, Серган, Стефчо, Пламена, Кайтуна, Луис, Георги, Тифани, Деница и Лайда, Марти, Кристиян, Емо, Стиляна, Василена, Еди, Симона, Кристина, Йоана, Галина, Крис. Петия, най-добрите са сред нас. Петия, светим лайка ста. Ние знаем, знанието дава силата, отваря всяка тайна врата и ни окриля. Четем, решаваме, питаме пак. Учителят е нашият светъл знак. Родителите вярват в нас с любов, дават ни крила и сила. Тараем се за тях, за нас успеем ли, гордеят се и са щастливи, а ни блести. Петия, това е нашият глас. Чуй как звучи нашият глас. Галина, Крис, Катрин, Асен, Никол, Диана, Митко, Серган, Стефчо, Пламена, Кайтуна, Луис, Георги, Тифани, Деница и Лайда, Марти, Кристиян, Емо, Стиляна, Василена, Еди, Симона, Кристина, Йоана, Галина, Крис. Петия, най-добрите са сред нас. Петия, светим лайка ста. Днес сме деца, но утре ще растем. Всеки има свой голям решим проблем. Но когато рамо до рамо стоим, страховете отминават и приятелството градим. Ние сме най-задружният клас, на лудият клас. Помагаме си, никой не е сам от нас. Ако днес се учим и се трудим честно, утре ще успеем живота по-лесно. Петия, това е нашият клас, нашият звезден задружен глас. Галина, Крис, Катрин, Асен, Никол, Диана, Митко, Серган, Стефчо, Пламена, Кайтуна, Луис, Георги, Тифани, Деница и Лайда, Марти, Кристиян, Емо, Стиляна, Василена, Еди, Симона, Кристина, Йоана, Галина, Крис. Основно училище. Тук започва нашият голям подем. Блестим като звезда, заедно ще покорим света. Благодарим ви, учители, госпожо Цанева, Игнатова, Николова, Василева, Гугова, Иванова, Шидерова, Маламова, Канелова, Сочева. Благодарим ви, господин Савов и господин Иванов. Вие сте нашите учители. Вие сте нашите водители. Без вас трудно ще успеем в света.